Здравейте, казвам се Славчо Динев, собственик на EdgeBG, и днес ще продължим с урок номер 6, който е един практически пример на това как може да се продаде нещо. Първо ще се опитам да ви дам две стратегии, след това ще ви дам конкретни примери как се продава определено нещо. Като за начало искам обаче да започна първо с качествата, които трябва да има един търговец. Най-важното от качествата е той да бъде коректен. Съответно, под коректен имам преди следното. Когато продаваш една некачествена стока, ти наистина може, ако си добър търговец, може да продадеш един път, два пъти, три пъти, но след това вече започват хората да се отблъскват от тази стока, защото наистина не е хубава. И заради това вече ще спрете да продавате и вие. Така че много важно е, когато един търговец иска да продаде нещо, наистина да бъде коректен с хората и продава нещо качествено. Второ нещо, което трябва един търговец да има, е търпение. Търпение, защото ако сте попадали в такива ситуации, вие сигурно сте попадали, отивате в някакъв магазин и искате да вземете нещо, но търговецът започва да ви натиска да си купите второ, трето и каквото и да е нещо, което на вас не ви харесва. Когато един търговец е по-сприхав, когато е по-напорист, винаги вие усещате, че този търговец не е с чисти помисли и съответно се отказвате да купите това нещо. Затова един търговец не трябва да е сприхав, не трябва да натиска прекалено много клиента, но трябва да го натиска по умния начин, така че той да първо като осъзнае нуждите и след това вече като направи така, че продукта да бъде стойностен за клиента. Това между другото съм го направил един цял урок с стъпки на продажбите. Може преди да гледате този урок да прегледате предишния, така че да разберете какво точно имам предвид. Съответно, пак казваме, много важно е един търговец да бъде спокоен и да си чака момент. И съответно да винаги да задава правилните въпроси и да продава на правилното място. За това си иска първо стратегия, която да си начертае преди да започне, и второ си иска естествено човек да има някакво усещане за тези неща. Разбира се, не всеки е роден за търговец, но пък се става с времето. Разбира се, има си някакви хора, които са наистина търговци, те си родени търговци, тях няма как се стигнат, но да кажем, че има шанс да поне на 90% от това да бъдеш като тях, ако наистина работиш здравата, ама наистина страшно много. Така че следвайте 7-те стъпки на продажби и съответно се опитайте да бъдете коректни с хората. Първо ще започна с две истории, които са истории за правилен маркетинг. Къде трябва по-скоро да продавате и как трябва да го правите. След това ще ви дам два примера как точно се прави. Първият пример, който искам да започна с него, е за един търговец, който има фирма, която се занимава с стоки за децата. Да кажем, че той също има някакъв магазин някъде, който продава и съответно се опитва да рекламира този магазин. Какво прави въпросният човек? Имам фирма, направил съм си разни брошурки, флаери, както се наричат, и съответно има два начина. Едното е да почна да платя също на някой пари, да ми раздава по главната улица брошурки на всеки кой както види. В общия случай това е много глупава идея. Защото представете си, че децата, в смисъл не представете си децата, а децата принципно са хора с много, много специфични нужди. И съответно, ако не се дават на правилните хора брошурките, те няма как да достигнат до правилния човек просто след това. Най-правилното е да се намери място, където се събират много родители. Съответно, в случая нашия търговец е намерил правилното място в един лунапарк. Обяснява. Когато едно детенце със своите родители отиде на лунапарк, там е винаги лудница, там винаги родителите се притесняват, че нещо може да се случи, че не могат да го изгубят, защото е просто са страшно много хора там и затова винаги са на щрек и винаги са напрегнати родителите. Съответно,
с работа на Луна парк е да забавлява хората, така че има едни малки, да кажем, части от време, в които родителите са спокойни. Това е когато те, примерно да кажем, са отишли в един Луна парк и сложили са детето на скоростното влакче и в рамките на една минута, в която скоростното влакче се върти или там колкото време отнема, са спокойни, че нищо не може да се случи на детето. И нашият търговец прави следното. Вижда, че детенцето вече се е качило, хората са успокоили родителите, говорят си помежду си, дискутират някакви теми и точно в този момент търговец отива при тях и съответно казва нещо типа: извинявам се, че ви притеснявам, но виждам, че имате едно страхотно детенце, което също не което, аз съм търговец, който предлага много интересни продукти за детето. И примерно в рамките на тази минута може човека да обясни на хората, на родителите, че има нещо, което е интересно за тях. Разбира се, пак ви казвам, представете си двата варианта. Едното раздаване на брошурките по главната улица, където въобще хората са тръгнали на някъде, въобще не ги интересувате вие, не могат да ви обърнат внимание, само взимат брошурката, може и най-вероятно да я хвърлят някъде. Според мен не повече от 5% от хората биха се заинтересували по този начин. А другия вариант, който ви го казах с Луна парка и с търговец, че отива при тях и им презентира на правилното място и по правилното време, защото докато родителите са заедно с детето, няма да му обърнат внимание, защото те са забързани, те са притеснени, че нещо може да стане, да го изгубят някъде, докато говорят с вас и така нататък. Но той, търговец, оцелил правилното време, когато те са свободни, когато имат време да изслушат някого. Така че тази история целеше да ви обясни, че има правилни места и правилно време, с което може да се говори с някой потенциален клиент. Разбира се, това е само един пример, аз няма да дам всички примери на света, но това е един правилен пример по как трябва да се случват нещата и къде трябва да се случват нещата. Следващия пример е подобно нещо и той е свързан с един цирк. Една трупа артисти си направили цирк и искат да популяризират своята арена. Съответно, чудили се как да го направят и са решили да използват нещо много интересно. Съответно, направили са арената, имат да кажем 1000 места свободни, всъщност 1000 места са много, аз малко, както и да кажем 1000 места са свободни и искат да продадат. Една много интересна тактика са избрали моите герои. Отишли са в една детска градина и са подарили на всичките деца безплатни билети за цирк. Може би се струва странно така като начало, но пък това наистина е една много интересна маркетингова стратегия, защото децата, те са мънички, те не могат да отидат сами на цирк. Така че с тях трябва да отидат родителите си. Вие сами може да си представите как едно малко детенце какъв натиск прави на своите родители, за да може да отиде на цирк. Всеки, който е родител, предполагам, знае, че едно детенце се хареса или си нещо, се започват с едни трагедии, един плач и въобще в повечето случаи даже родителите се предават и отиват. Случая и на самите родители може също да им е интересно. Така че, когато подарят един билет на едно детенце, те реално печелят два други. Сега, разбира се, под подарък може да си калкулирате сумата на този подарък и в другите два билета, така че да не губите по никакъв начин нищо, но така или иначе това е друг въпрос, това е друга стратегия. Но тук цялата работа е такава, че са отишли, дали са един безплатен билет, но печелят 2 или 3 повече, защото обикновено едно семейство от 4 човека. Това е стандартното семейство. Така че при положение, че подариш едно, получават 4.
Също тези хора са намерили правилното място, където да отидат и да направят един подарък, но след това да спечелят повече от това нещо. Това също е един пример, в който може да намерите правилно място, където отидете да продадете и по-скоро в случая да дадете и безплатно даже. Това е също една стратегия, която може някой да ползва, но пак е свързана с правилното място и с правилна маркетингова стратегия. Така че най-важното или може би едно от най-важните неща на търговията и на търговеца е да знаят кога и къде и как да продадат или да дадат нещо, така че после това да се върне. Сега ще започна с следващия пример, който е нещо, да кажем, наистина интересно и което се ползва много често при интервюта, даже и за консултант-продавачи и търговци. Казва се продай ми този химикал. Обикновено химикала се намира абсолютно, в смисъл всеки има един химикал вкъщи, поне най-малкото. Всъщност химикали има навсякъде и за това е избрано да се продава химикал. Затова е такава стратегията. Когато отидете на интервю, примерно, си действам с интервю, когато отидете на интервю и съответно изпитващия ви казва продайте ми този химикал, вие имате някакво възможности. Едното е да кажете не мога, естествено по този начин е ясно, че няма да вземете работа. Другата стратегия е да почнете да хвалите този продукт. Да започнете, примерно. Този продукт е страхотен, красив, ергономичен дизайн, има химикала, има страхотна механична част, много може да направите примерно 1000 изключвания и включвания, докато не се развали. Това е 2 пъти повече, примерно, отколкото обикновените химикали и така нататък. Но пък аз не знам някой човек да не си хвали собствения продукт. Така, според мен абсолютно всички търговци си хвалят собствения продукт, така че надали ще накарате някой да си купи нещо само защото вие казвате, че е хубав. Така че това пак не е правилната стратегия. Трети вариант, в който да продадете по някакъв начин нещо по-правилен, но пак не е най-правилен, все пак ще ви го кажа, е да убедите човека, че има нужда от него. Примерно за химикал може пак да използвате също нещо и да му обясните. Вие имате нужда от този химикал, защото с него се пише много по-добре, мастилото е специално направено по някакъв си начин. Аз не знам нали, как са за мастилото на химикалите. Съответно има много здрава механична част и вие се нуждаете от такова нещо, защото няма да се разваля това. И наистина по този начин може да накарате някой наистина да си купи, защото е по-здрав химикала и защото е по-добър, но пак не е правилният начин. А най-правилният начин е да задавате въпроси. Съответно, да кажем, че говорите с клиент за химикал и започвате. Този какъв вид химикал сте ползвали до момента? И примерно клиентът ви обяснява, химикала ми пишеше тънко, примерно метанен химикала, еди какво си. Вие го питате, примерно удобен ли ви беше, в смисъл писахте ли, удовлетворени ли бяхте от писането на химикала? И клиентът ви казва, примерно не. Добре, започвате с друг въпрос. Харесва ли ви химикала, който сте писали преди да пише тънко? И клиентът ви казва ми не, всъщност аз искам не да пише тънко, тогава си го купих просто защото нямаше нищо, а нямах друг химикал, примерно под ръка или съм си го взел, защото той ми е харесва на външен вид, но не съм доволен от химикала. Добре, значи искате да пишете дебело. Да, искам да пиша дебело. Добре, харесва ли това в предишния химикал, че е бил метален? И клиентът ви каза, да, много искам метален клиент. Окей, до тук сме синтезирали две неща. Иска да пише дебело и иска да бъде метален химикал. Следващото. Желаете ли химикала да бъде с, да кажем, сменяемо, да му се не ви забрави думата, с тръбичката, която е вътре с пълнител, с сменява пълнител. И той каза, да, разбира се, искам да бъде с сменяем пълнител. Механичната част имаме няколко варианта, изборявате му няколко варианти и така. Общо като цяло идеята на този пример е да намерите важните неща, които клиента иска да вземе. Защото намерите ли
чрез правилните въпроси намерите ли това, което иска клиента, той ще го вземе него. Защото вие може да му покажете 3-4 варианта или въобще идва човек, харесва си пак, идва за химикал, казва искам си купя химикал, вие му вадите един, окей. Но, примерно, този химикал няма да му хареса по-нататък. И по същия начин си купи друг химикал след това. Но намерите ли по някакъв начин вие желанието на този клиент да си купи правилния химикал, този човек след това ще се върне при вас да си купи нещо друго. Като цяло, да, наистина с химикала е малко по-сложно, защото аз наистина не разбирам от химикали, но това е едно от нещата, които са задавани на интервюта, така че винаги може да импровизирате с ергономичен дизайн на химикали, с здрава механична част и така нататък. Всъщност да направите така, че да задавате правилните въпроси на ваши изпитващия на интервюто, и не само, и на клиентите, които влизат в магазина. Винаги задавайте правилните въпроси, така че да разберете какво иска точно клиента и съответно му дадете най-правилното нещо. След като му дадете един път най-правилното нещо, ще се върна отново към вас след това. И последно като пример, искам да дам нещо, което всеки си купува и мисля, че тук най-добре ще ме разберете всички, е телефон. Вече предполагам, че няма хора, които нямат телефон, или ако има такива, те са най-много 5-6% до 10% най-много, така че всеки един човек има някакво желание за определен телефон. Някои искат обикновен телефон с копчета, примерно ако не искат новите технологии, обикновено по-възрастните хора, други искат смартфон, трети даже и комбинирани има телефони, които хем имат тачскрин, хем имат копчета. Някои това са им по-удобни. Всеки си има своите желания. Да кажем, че сте в магазин и искате да си купите смартфон. Мисля, че не е нужно да казвам, че много хора не знаят какъв смартфон искат. Има малко част, около 20-30%, които са наясно какво търсят. Но принципно много от хората въобще не са наясно какъв смартфон искат, но искат да е хубав и искат да е евтин. Разбира се, не винаги това се случва, но идеята на търговеца каква е? Пристига някакъв клиент при вас и ви казва, искам да си купа смартфон. И ние сега какво правим? Окей, смартфон имаме 20-30 броя, как да му продадем правилно? Стигаме пак до тая работа с въпросите. И започваме. Всъщност, тук може да вмъкна нещо, че някои хора не им харесва да им задават въпроси колко пари. И може би това в началото може да го изпуснете. Защото има хора, които са примерно с повече възможности и те с малко по-високо самочувствие, като ми кажат за колкото пари, те смеят как до колко пари най-скъпото, аз да не съм някой еди кой си и се сърдат. Други пък хора ги е страх малко да си признаят, че нямат толкова много пари и затова отбиват по някакъв начин въпрос. Така че не е идеята да започнете с пари. Така че когато започнете някакви въпроси, гледайте от нещо друго, нещо, което ще му бъде интересно за клиента. Така че след като му е интересно на клиента, той ще бъде в позиция, или не по-скоро ще направи така, че той да може да вземе даже и по-скъпто, дори да няма толкова възможности. Примерно на лизинг или каквото и да е. Така че опитайте се да добавяте стойност на продукт, а не да питате за колко пари иска клиента. Да започваме. Примерно, започваме с въпроса, добре, имате ли някакво предпочитание към марки на смартфони? И те ви казват, примерно, Nokia или Samsung или LG, примерно. След като сте разбрали този въпрос, пристъпваме към следващия въпрос. Добре, какво желание, каква големина на дисплея искате да има смартфона? И той ви казва, примерно, 5 инча. Тук сме разбрали, че трябва да е един от трите марки и да бъде 5 инча. След това, колко RAM памет искате да има телефона? Ако съответно клиентът не разбира, започвате с нещо друго, което той евентуално ще разбере. Примерно процесора какъв да бъде, че трябва да е двоядрен. Ако от това не разбира, питате го, кое тогава е най-важно за вас. Примерно камерата ли е важна, кое да имате, защото все пак повечето хора обичат да снимат с камерите. Примерно нещо друго ли е по-специално, което искате да има, и те ви казват. Примерно да, камерата искам да бъде 5 мегапиксела, примерно или 8 или 13. Искам да мога да си обработвам примерно
Word, Excel, ако е някакъв бизнес човек и така нататък. Като ни зададете 5-6 въпроса, в които да се ориентирате какво точно търсят клиентите, вие ще можете да си направите една картинка в вашата глава, да разберете кое точно може да му предложите. И сега идва тънкия момент, след като сте задали примерно 5-6 въпроса и сте разбрали какво точно иска клиента, идва тънкия момент да му предложите някакъв вариант. И тук отварям една скоба и казвам, че да не предлагате повече от 3 избора на клиента. Обяснявам защо. В български език и във всички езици има степенуване. Както казват, всъщност, да кажем един пример. Това е добър смартфон, това е по-добър смартфон, това е най-добрият смартфон. Понеже има 3 степенувания, затова трябва да давате не повече от 3 примера, не повече от 3 предложения по-скоро. И представете си, ако вие отидете да си купите нещо и някой ви даде примерно 7-8 примера и вие как ще се зачудите сега това ли да взема, друго ли да взема, трето ли да взема, и ще започнете да се колебаете и няма да може да изберете правилното нещо. Най-накрая всъщност дали изберете правилното нещо, най-накрая ще останете с впечатлението, че по някакъв начин сте се излъгали и че това не е било най-правилното. Затова, когато ви дадат 3 примера, вие се фокусирате върху 3 неща, защото обикновено човек не може да се фокусира върху много неща едновременно. 3 са прекалено много, всъщност достатъчно много и повече ще бъдат прекалено много. Така че давайте не повече от 3 примера на клиента. Съответно, давате 3 възможни примера и започвате да демонстрирате. Това, което е също много важно за вашия продукт. Всъщност, ако нещо не може да се демонстрира на момента, окей, защото все пак има продукти, които не могат да бъдат демонстрирани. Но в повечето случаи продуктите могат да бъдат демонстрирани и това е много важно. Тъй като вече сте разбрали какво иска клиента, примерно че иска примерно да обработва файлове, вие сте му предложили, сте му показали на тези 3 смартфона, че може това да стане. И съответно му демонстрирате на този, изглежда по този начин обработката на файла, на другия изглежда по този начин обработката на файла, на трети по друг начин. Клиента по този начин ще види как е най-удобно за него. Съответно след това, което го интересува е камерата. Примерно камерата на един смартфон има еди какви си ефекти, това, което на него му е интересно. Камерата на други има еди какви си ефекти. И това също му е интересно. По този начин, като демонстрирате на клиента, по този начин му добавяте стойност на този продукт и съответно клиента и вие ще може да усетите кой е най-правилният смартфон за него. И след като усетите това нещо, на вас ще бъде много по-лесно да продадете. Така че най-важното нещо е да задавате въпроси и да намирате хората точно където трябва. Не навсякъде, примерно, както казах в началото, не да обикаляте по главната улица и да раздавате брошурки, а трябва да намирате място, време, където клиента ще бъде най-уязвим и ще може да му се продаде много и по-качествено. Надявам се, че с тези няколко примера съм бил изчерпателен и съм ви помогнал. Ако се сетя за някакъв друг пример, пак ще направя отделен урок. И всъщност това е за този урок. Благодаря ви за отделеното време.